неща, които научих в училище. Номер 1 – нищо. Шегувам се, бе, чехъл. Научих, че колкото и да уча, пак съм тъп. Номер 2 – че човек отделя 12 години да ходи на училище, аз отделих 16. Не можах да схвана ни неща в 8 клас. Викам, аре, ще повторя няколко пъти. Мопа и да ги схвана. Всичко си беше по моя идея, не че съм тъп. Номер 3. Научих се как да издържам студените дни през зимата. Аз вече 10 години не съм палил печката вкъщи. Номер 4. Научих, че класната ми е най-хубава с онея тесните дънки. Номер 5. Че тези, които идваха с най-скъпите дрехи, бяха хората с най-евтините души. Аз ходех скъсан, гладен, но пак душата ми беше най-богата. Хаштаг Конус. Майка ти!